Здравей! Радваме се, че вече стигна на място. Надяваме се, че пътуването е било лесно, а първите дни от престоя спокойни и позитивни. Сега е време за няколко думи относно организационни въпроси. Закъснения и отсъствия. Знаеш, че ще закъснееш за работа или имаш основателна причина за отсъствие. Непременно информирайте за това бригадира или координатора, както и екипа за обслужване на служителите най-късно в деня преди началото на работата. Медицинските бележки, получени в Германия, изпратете на адрес l4idealwork5.pl. Аванси. Искаш да получиш аванс? Няма проблем. Аванси се изплащат на новите служители, след като са работили поне 5 дни по искане на служителя, чрез превод на посочената банкова сметка. Формуляр за искане на аванс ще намериш при координатора или бригадира. Отпуск. Какво ще кажете за отпуската? След като изработите цял месец, придобивате право на отпуска. В общи линии можем да приемем, че за всеки изработен месец ви се полагат 2 дни отпуска. Ако по време на наемането не използвате полагаемата ви отпуска, накрая на наемането ще получите изплащане на еквивалента за отпуска. Правила за настаняване. В Германия съществуват строги разпоредби относно разделното събиране на отпадъци. Моля, спазвайте ги. Всичката информация е налична на място. Ще я получите и по имейл. В случай на установяване на щети на мястото на настаняване, като счупени или спукани стъкла или повредени врати, както и за щети, възникнали по време на ползването на помещението, трябва незабавно да се информира координаторът или бригадират. Правила на работа. В стремежа си да осигурим вашата безопасност, както и да защитим собствеността на компанията, складовите зали са наблюдавани и оборудвани с камери, а охранителният персонал контролира служителите при напускане на работа. Всички необходими информация, включително по лицата и телефонния номер за връзка, ще намериш в своята пощенска кутия. Успех в работата!